Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Мария Дамянова. Днес в предаването ни гостуват Мисаки Нишимура, културният аташе в посолството на Япония в България, нейният сънародник Мията Нобуя и Александър Стоянов. За превода ще ни помага Кристина Карагьозова. Повод за срещата ни са дните на японската култура в България и по-специално един ритуал, който беше демонстриран пред НДК и който ние успяхме да заснемем. Но подробностите ще разберем от моите гости. Здравейте, добре дошли сте в студиото на ТВ1. Здравейте. Здравейте. Как сме завалили? Благодаря, че ни поканихте. За мен е удоволствие. От 30 години в България се провеждат празници на японската култура, нали? Да, така, точно така. Има юбилей тази година. Тази година. Тази книжка, която сте издали, е за 30 годишния юбилей на японската култура в България. Какво се стремите да покажете на българската публика, на българите? Всъщност дните на японската култура се провежда от, мисля, че от 1990 година насам и всяка година вече като стана, като есенно, традиционно есенно мероприятие в България. И ние в рамките на дните организираме най-различни, ние стремим да покажем най-различни аспекти, измерения на японската култура, включително, например, тази година имахме театърно и буннаку, това е японското традиционно сценично изкуство. И също така, например, имахме и сложби от японското, съвременно този път изкуство. И също така поп-култура, аниме и манга. Така че най-различни аспекти искаме да покажем чрез провеждането на дните на японската култура. И ние и също дните има за цел да се активизира чрез провеждането на най-различни мероприятия, обмен личности и също културния обмен между България и Япония. И от 2011 година да. В дните сега с организаторството на Клуб приятели на Япония България, Нихон Томонокай, с тяхната подкрепа и съдействие сега организираме най-разнообразно богатата програма. И те са Нихон Томонокай, между другото, е българската организация, която включва културни също клубове и школи по бойни изкуства и образователни институции за японски езици и други. И с тях осъществяваме много различни проекти. И пример за това сътрудничество с Нихон Томонокай беше това събитието, което видяхте в събота, да. В събота ден на бойните изкуства и традиции, и където участваха клубовете и всичките школи по бойните изкуства, които членуват в Нихон Томонокай. Какво сте предвидели от тук до края на годината? Какво остава още по тази програма, която е много богата? Да, тази година наистина много мероприятия. И като за юбилейната година, да. А сега през ноември месец ще има в София театрално представление от Япония, ще дойде театрална група Ашибуе. И това ще бъде в София на 3 ноември. И също в Бургас и Варна ще има панорама на японското кино, манга синема, посветена на японските комикси манга. Mm-hmm. И също ще международна конференция ще има в Софийския университет, пак в София, организиран от японистиката в Софийския университет. И заключителното, също в Пловдив ще има още една изложба на съвременно изкуство. Това е организирано пак българската организация Аматерасу. И заключителното събитие за тази година, за юбилейната програма, е концерт, съвместен концерт на български детски радиохор с солистика от Япония, на който традиционно
традиционните японски инструменти и тя ще се включи в този концерт и това ще бъде в София на 6 декември. Да. Добре. Нараства ли интересът на българите към японската култура? Тук може и Александър да се включи, защото и той сигурно има мнение по този въпрос. Според мен, да, мисля, че да. Именно заради благодарение на голямата интерес и подкрепа от българската страна продължаваме Дните на японската култура и тази година посрещаме да, 300-то да, юбилейно издание, така че мисля, че има. Има интерес. Да, аз съм също мнение. Япония винаги била толкова географски далече, но пък и културно, не само географски, но е толкова вече глобален, може би е по-достъпно вече. Не само да наблюдаваме, но се докоснем от тази култура. Било то чрез спорт, изкуство или изучаване на самия език. Много българи изучават японски бойни изкуства. Как си обяснявате? Защо? Има ли нещо близко между нашите бойни изкуства и японските бойни изкуства? Намират ли се някакви прилики? Не мога да ви кажа. По-скоро причината е, че тези бойни изкуства не възпитават, нали, само един боец, но и други добродетели, други качества. Първо е дисциплина. Всяка школа, всяко бойно изкуство има някаква културна основа, някаква традиция, която е различна от, примерно, карате, джудо. И това привлича различните хора, в смисъл различните бойни изкуства, учат на различни според мен качества и различните хора намират общото и се отправят, нали, почват да тренират това бойно изкуство. Мислите ли, че... Задавам въпроса за бойните изкуства не случайно, защото ми се иска да разбера дали тези бойни изкуства, които не са характерни за нашата географска ширина, ги припознаваме като нещо наше, но забравено във времето. Мисли ли сте по този въпрос? Не. Аз съм скептичен за това. За мен това е спекулация, защото това вече говорим за много отдавна в миналото. Според мен не трябва да търсим да се оглеждаме чак толкова далече, да гледаме напред на къде отиваме. И това само ни забавя, според мен. Такива. Това е лично мое мнение. Но... Забавяне кое? Търсенето назад в миналото? Да, защото много спорове, според мен, възлият. Обществото е силно поляризирано на тази тема. Дори за най-възможно близкото минало преди 50 години, да не говорим за толкова много старо минало. Не, това е мое мнение. Но... Тоест, вие приемате, че това е просто едно отваряне към света? Да, да, абсолютно. Защото е много актуално, нали, в човешката природа е да се биеме, но и да се защитаваме, не само да атакуваме. Японските бойни изкуства точно учат на това, не да нападаш, а да се защитаваш. И това е много актуално, особено по нашите географски ширини. Да, вие от кога се занимавате? Аз не се занимавам. С японска култура въобще? С култура... Аз бях много дистанциран от японската култура, докато не отидох в Япония. Аз нямах нищо общо. Нито знаех езика, не смея да твърда, че в момента знам езика. Разбирам малко. А как попаднахте в Япония? Кандидатствах за една японска стипендия, де японската държава е достатъчно щедра да предоставя пълни стипендии на българските граждани. На всяка година, благодарение на Японското министерство на образованието, заминават 4 студента бакалаври и до 8 човека специализанти, които имат възможност да учат, да специализират една година в Япония, да продължат да учат магистратура и да учат и докторантура, което сумарно е 6 години. Изцяло на издръжката на японската държава, включително билетите и месечна стипендия. А вие започнахте от бакалавърската степен, не, или се включихте по-късно? Аз се включих по-късно. Аз специализирах една година в университета в Цукуба. Университета ми предложи да продължа в магистър. Аз издържах 3-те изпита, които имахме там. И завърших магистър. Имах възможност да продължа за докторантура, но реших да преследвам други цели в живота си.
Такава ли е политиката на Япония и от тук нататък да изпраща българи, които да се обучават в японските университети? Ще увеличавате ли тази бройка? Четирима бакалаври, казахте, всяка година? Аз искам да спомена тук, че може би от всичките балкански държави ние сме най-благодетелствените, понеже държави като Словения, Хърватите получават по едно-две места, а румънците, които са много повече от нас, получават много. Тази специална връзка, която имаме с Япония, наистина ни прави много привилегировани. Да. Да, по принцип за България имаме повече квоти. И бакалаврите понякога, не само четирима, няма такава ограничение всъщност. Това зависи на година повече бакалаврите заминават. Всяка година е различна. Да, всяка година е различна. Обосновяваме да се увеличи да квота. Да. Това е много хубаво. А идват ли японци в България да се обучават? Идват. Обучават да също в Софийския университет. Има всяка година, не само в Софийския, но, например, в Великотърновския университет и различни университета идват също японски чуждестранни студенти, да обучават в България. Много хубав обмен е това. Какво завършихте там, Александър? Международни отношения завърших аз. Международни отношения. А ползвате ли тази специалност сега? Бих казал да. Добре. Прилагам я. Прилагате? Да. А имате ли намерение да отидете пак в Япония, да продължите нещо в тази област? Може би само като турист. Да. На този етап само като турист. Не загадвам за далечното бъдеще. Ще видим. Да, живота е пред вас. Той ще се покаже. Добре, скъпи зрители, вие сте с предаването Пътят, а наши гости днес са Мисаки Нишимура, културна аташе в посолството на Япония в България, Мията Нобуя и Александър Стоянов. Сега ще се опитаме да ви разкажем за този ритуал, за който споменах и който ние успяхме да заснемем, който беше представен пред НДК миналата седмица. Какво представлява този ритуал, който гледахме? Тук вече може би трябва да се включи и Кристина, за да превежда на нашия гост от Япония. Какво представляваше ритуалът, който видяхме пред НДК? Ето виждаме и кадри. Нека да разказваме. これについて教えてください。これは神輿を担ぐ前にやる儀式なんですけど、Това е ритуал, който се извършва преди да се носи микоши на раменете. О микоши の中に日本の神様をお呼びするので、その前にお供え物とお神輿とあと担ぐ人たち、その祭りに参加する人たちっていうのをこう払いをして、で。Тъй като в това светилище би трябвало да слезне божество, преди това ние добре пречистваме самото светилище, даровете, както и хората, които би трябвало да носят микоши. А как става това пречистване? Охарайла, ано дойате шимаска. Ето, охарайла, この場合は, こういうヌサっていう大きな葉っぱを使って, こういうふうに神主さんがやるのと, あとこの時は в този случай взимаме едни дълги листа и започваме да ги развяваме. はい。と切りぬさっていうこういう白い雪みたいな紙のその。Те са направени от хартия и са бели. うん。それこれ巻くことによってで全てを一回こう綺麗にするっていう。И разпръсвайки ги, всъщност прочистваме пространството. そうですね。А използват ли се някакви аромати, да речем, някакви други неща, освен тези дълги хартиени листа? Соно хокани каори надо ва шиои саритеру ин деску ка? Шинто но баи ва амари каори о цукаттари ва шинай десу кедо. В шинтоизма всъщност няма практика да се използват някакви миризми. Демо ото о цукаттари ва шимасу. Тайко о татайтари. То есть, кое-что он татает и делает, и воздух его один раз все это чистить. Но, в сущности, се используют звуки. Например, звуки от барабани, звуки от ето тези две неща, които се намират пред мен. Чрез звука се извършва пречистване.
Как се случва това с тези две неща? Какво се прави? どういうふうに使いますか？これは叩く面が決まってるんですけど、叩くところはまっすぐじゃなくて少しこうカーブしてて。Всъщност има определено място, което трябва да се удари, затова като се наложат тези два пръта, трябва да се образува една крива линия. Да демонстрираме, може ли? Мисля така. Добре. А има ли друг звук, ако ги обърнете обратно с друга страна? Или звука е един и същ от всичките страни, когато се докосват? Може, но само кабо га деките и най-бай ла, донна ото ни наримаска? Коти на флатто на мен нанс кедо. Ето тук от тази страна, например, е плоско. Коле ото га. Или се получава такъв звук? Кабо на хова моча такай ото га. Добре. Там, където е всъщност кривата, при удар се получава по-силен звук, по-висок. Добре. Този ритуал в коя част на годината, в кой сезон, ако мога така да кажа, се извършва? Има ли определени дати, когато може да се извърши този ритуал? ま、日本には8万とか10万のその神社があるって言われてて、で、まあ、1年に1回、まあ、もしくは2回神社によってまあ、お祭りっていうのが行われるんですけど。Всъщност в Япония се казва, че има около 80 000 шинтоистки храма и вече в зависимост може би един или два пъти годишно. Но お祭りの日っていうのはその各神社によって全て違って、そのなんでその日になったっていうのはわからないことが多いですね。Което означава, че ако запитате всеки един от храмовете в кой ден се провежда този фестивал, всеки един храм си има дата за това. Но, например, その漁師の町だったりとか、例えばこう山の方の町だったりすると、その漁が始まる前とか漁が終わった後とか、そこに住んでる人たちがまあ少し区切りになるような時にお祭りやったりしますね。Например, вече в зависимост от това къде се намира храма, дали е преди жътва, по време, т.е. някъде преди жътва, например, може да се отбележи да се направи този фестивал. Т.е. свързане с селско-стопанската работа, която се извършва в определения регион. もちろんその町とか村ってすごく小さなところで、でやっぱ日本にはたくさんいろんな集落があって、で全て一つ一つ独立したお祭りがあるので、農業をやってる地域はその農業っていうのがそこに住んでる人たちにとってもちろん一番大事なその産業なので、だそういう人たちは例えばそのお米が取れるように、もしくは祭りが終わった、その稲刈りが終わった後に、今年もその良いお米をいただいてありがとうございますっていう意味があったりとか。Разбира се, в Япония има и много малки селища, които си имат техни обособени фестивали. Може да е, например, за отпразнуване на добра реколта. Така че да, можем да кажем, че има връзка. Добре, това, което видяхме, че носят момчета, е един минимизиран храм. Нали така? Правилно съм разбрала. おみこしっていうのは神様の乗り物、車に当たって、で、地面に、はい。Мисля, че ако проверите какво значи микоши на английски, ще ви излезне mobile shrine, което означава приносим храм. Но всъщност, ако храмът е Божия дом, то омикоши всъщност е неговата кола, т.е. божествената кола. От какво се изработва божествената кола? Но ни карат скорарите.
ですか？そうですね、まあ、日本の神社にそのよく使われているのは、まあ、そのヒノキとかケヤキとこれと同じの木なんですけど、まあ、このおみこしは僕の祖父がもともと神社に生えてたクスの木っていう木を使って、でそれを切ってその神社の木を使って作られています。По принцип омикоши се прави от същия материал, от който се правят и храмовете. В повечето случаи това е кипарис. Но в този случай, в събота, което видяхте, е направено от камфорово дърво, което всъщност падна в двора на нашия храм и баща ми направи от него омикоши. Неговия баща ли? Ото самага. Ето, бога на оджи-сан. Прощавайте, дядо ми. Дядо ми. Дядо му. Ага. Ама това е наследствена някаква традиция да се занимавате с този ритуал, да се изработват такива приносими храмове, така ли? Ано, омикоши... Ну, скоро нога, че това хикицуида, не десу ка. そうですね。一度あの大学を大学院を出てから普通の会社に入ったんですけど、僕がやらなければ全部工場も壊して道具も全部捨てちゃうっていうので、もうそこでその伝統が途絶えちゃうっていうことになって、やっぱりそれはすごく悲しいし日本のために良くないなと思って、僕は仕事を変えてその伝統を引き継ぐことにしました。Да, всъщност това аз наследих от моето семейство, и аз като другите хора влезнах да уча в университет, но в един момент бях изправен пред избора дали тази традиция да бъде изгубена или да продължа по своя път. Но така се случи, че избрах да продължа традицията. В противен случай всичко би било загубено, и фабриката, която прави микоши, всички инструменти, оборудване, щеше да бъде изхвърлено и изгубено. Да. Добре, а кои са задължителните символи, които трябва да бъдат поставени на едно микоши? Какво трябва да има задължително? Може и Александър да се включи, може всеки, който желая да отговаря на въпросите. Микоши ни... Харицки не е. Символите, които трябва да... Микоши ни ще има някои символи. Кои са тези要素は絶対入らなきゃいけないっていうのはあるんですか？基本的な構造はもちろんあるんですけど、おみこしってむちゃくちゃ揺らすんで。Разбира се, има някаква базисна структура, която трябва да се спазва при направата на този храм, на това светилище. なのでまずその日本の古い技術でそういう地震とか揺れっていうのに強い構造になってるんですね。И разбира се, трябва да е устойчиво на силно разтърсване, както в Япония архитектурата устойчива на земетръс. А то е маяне на形とかそのカーブの仕方っていうのはやっぱり一つ一つ例えば職人やその時代によってやっぱり少しずつ違うんですけど。Разбира се, има разлика в някои елементи, например в кривата на покрива, вече в зависимост от епохата може да има някакви такива разлики.土台があって真ん中に神様が入る場所があって屋根があるっていうその3つの基本的な構造っていうのは、まあ、同じですけど、あとは地域とかそういう時間場所によってすごくこう変化がある。Разбира се, трите точки, които трябва да се спазват е главно покрива, средата под покрива, където всъщност влиза божеството, и долната част основите, но разбира се, пак споменавам, има разлики в зависимост от времето, в което е бил направен храмът.
Видях, че освен дърво са използвани други материали. Има текстил малко, има хартия, има метал. Има ли значение какво точно се добавя към основата на този храм, преносим храм? Моко зайно хуканила, ано на надо, ано кин га хайтерн дескиридомо, ано соно додайни, дзеттайни, ма, каварана кирбанара наймо, но ванан деска. Или това е решение на автора просто? Той ли решава какво да добави? Сорито му са носакша, но кемари деска. Со ですね。どういったものをこうつけるか、例えば紙だったり布だったりっていったどういったものを使うかっていうのはそういう決まりがあるのか、それとも作者が好きに作ってるのか。まあ、おみこしの形はそういえばやっぱ神様が入るっていうことなんで、まあ、例えば四方に鳥居があるっていうのは神様のこう入り口で、あくまでその鳥居の中はその要は神様神域っていうか神様のエリアなので。でその、まあ、縄を結んだ後にそのしでっていう紙をつけて、でこの中はやっぱりこう外の世界とは違いますよっていう印をつけたりしますね。今、разбира се, например, четирите страни трябва да има врати, откъдето божеството да може да влезне или излезне. Също така се обгръща това пространство с едно въже, на което се слагат тези бели листа. Тоест важно е да се разграничи външното от вътрешното пространство, от божественото пространство. Малко за философията на този ритуал да поговорим. Защо се налага божеството да излезе извън големия храм, да тръгне по улиците и хората да имат възможност за достъп до него, така докато се стоят на двора, вкъщи или докато са на улицата? Ано, микоши, но децо га ако не цуите о ханашита и нескердому, ано, доусти микоши, но накаде ванаку, а джинзо но накаде ванаку, ано, тори де оконаровали в индеска. А, тори де? Хай, тори де. Бугра, сено, ма, как 小さな村には1年に1回お祭りがあって、まあ、普通はおみこしっていうのに1年に1回だけその神様をお呼びして、で町を回るっていうのが、まあ、祭りのスタイルなんですね。スタイルはこのフェスティバルは точно веднъж годишно с みこしで се призове божеството и да се обиколи поне преди е било така, но малкото селище да се обиколи с храма. Де, Камисама га, татоеба, фудан, ма, кега ощите дали тока, соно, оочи кара дере най тока, татоеба, соно, ма, толку ни ару омисе тока, сои токоро ни мааар кото де, пари, ко, бугра, соко ни сунде ир хито тачи ва, джинжа но Камисама га, ичибан чикаку ни ките куре кото де, Камисама кара, соку, коун датта ли, まあ、安全だったり、いろんないいものをいただけるっていう。Представете си човек, който примерно се е наранил, или някакво магазинче или ресторант, което е много далече. Носейки божеството сред тези хора, може да им се дари било то здраве, късмет, сигурност. で、まあ、ここ神道がそのすごく特別な意味を持っているのは、これは僕らそこに住んでいる人たちだけじゃなくて神様にとってもすごく大切なことで、そこの町を回ってそこのいる人たちにたくさんに会いに行くことによって、そのおみこしにすごくみんな思いを寄せたり拍手したり一生懸命担いだりすることで、たくさんのこうみんなの願いだったり思いっていうのが集まってきて、それで僕らその日本人はその神様の力がそのみこしの中に蓄えられると考えるんですね。също така това, което е много важна идея
в шинтоизма като цяло е, че носейки това светилище, хората могат да пренесат своите желания и те да се запазят в светилището и следователно да получат сила от, от това, особено ритуала на носене. Казвате носене, да ви попитам, дано да не забравя после да попитам и за хората, които са свидетели на този ритуал, но за носенето. Как се избират тези момчета, които в началото казахте, че се пречистват и тогава започват да носят този храм? Как се избират тези момчета, които носят, може би тук и Александър, трябва ли да отговарят на някакви специални условия? Въобще какъв е редът там с момчетата, носещи храма? Аз не мога да кажа, че съм убеден това, което знам, дали е абсолютно така, но обикновено всяко микоши си има някакъв отбор. Затова, както виждате, примерно, ние сме от членове на нашия университет. Това е... Аз виждам, ама нали знаете, че не знам какво пише. Ами, това е нашия университет с Куба. Така. Това е хризантема, а това е член. Вярвам ви напълно, щом казвате така е. Понеже нашия университет е един от малкото университети, който има честа да ползва императорската хризантема за своето лого. Може би понеже заради близката връзка между... Особената връзка между университета и императора. Да не би да е бил възпитаник на университета. Ми, доколкото знам не е бил, но имаме няколко Нобелеви лауреата и университет е създаден специално за да бъде университет. Това е сложна история, която може добре, би... това в скоб. В скоб е, да. Но по принцип всяко микоши се под... всеки храм има някакъв отбор доброволци, които се ангажират всяка година да го носят. И те по някакъв начин го институциализират и си печатат реално. Изработват свои дрехи, с които да се отличават от другите. И реално членовете на този клуб, облечени в подобен начин, реално пренасят микошито. Но техни членове на семейство и всички желаещи също могат да носят. Аз не съм виждал в много малко случаи реално някой да му се отказва. Има, примерно, микошите, които се носят само от жени или само от мъже. Има микошите само смесено. За деца. Не, има и смесено. Това главно е смесено. Това главно е смесено. Ага. Няма строги правила. Само за няколко конкретни случая има. Само за жени и само за мъже. А в България как направихте подбора? Подбора го направихме от доброволци, който искаш. От доброволци, искаш. Да. Пуснахме форма за записване. Главно членове на бойните клубове, но имаше и много хора от хора, изучаващи японски език. От Софийския университет и частни школи като Агора и така нататък. Добре. Ще ми се да разкажем и за момичето, което водеше ритуала. За съжаление, аз дори не знае името ѝ. Госпожа Сузуе Нитобе. Само я гледах. Да. Тя как е свързана с този ритуал? Каква е нейната история? Сузуе-сан, конкай, сичокто сте и разшатан деске, дамо, соно цнагари, Микошито канке, дошите каножо га конкай ирашатта нока, соита стори ницуйте ошиете кудасай. А, соудесу не. Ромикоши о агеру нива, каннуши-сан га хицио нан десу не. Соно... Сумасен, нани га хицио десу? Шиншоку но, приисти не. А, хай, хай. Га, соно, хицио де, соно, кишике о конаеру но ва каннуши-сан шика инай десу не. Де, яппари ко, 海外まで来て、その儀式をやってくれるっていうのは、なんだろう。ちょっとこう特殊な神主さんというか、彼女はお父さんが自分の神社を守っててふだんは。で、彼女は今フリーというか、いつも神社にいるわけじゃなくて、で、前にそのスロベニアでまたおみこしをあげた時にも、 神事を、この儀式をやってもらったっていうことがあって、で、今回のブルガリアも日本でアレックスにも会ったことがあったので、なのでお願いして来
来てもらいました。Всъщност тези ритуали, които виждате в началото, могат да се изпълняват единствено и само от жрец или жрица. И в нейния случай, да, тя е доста специален случай, баща има шинтуистки храм, но тя не винаги е в този храм. Тя пътува, например, преди това беше в Словения, сега дойде в България и всъщност чрез Александър тя успя да дойде и тук. А какво е особеното на нейния случай, не разбрах? Освен, че баща има шинтуистки храм и че тя е посветена. Нейното семейство е изключително силно вързано с шинтуизма и японската култура. Тя е внучка на брата на автора на книгата Бушидо, който тя е носи неговата фамилия Нитобе. Нитобе? Да. Нейното семейство идва от такъв клан, който е... Те са били служители на много влиятелни японски владетели в този регион около техния храм, около Кобе. Да. А тя самата се занимава изцяло с... Тя също е певица. Тя също пее, композира, нали, авторски песни, прави, пише, които се смесица между традиционното и модерното. Реално запази тази връзка между старото и да заинтересува младото поколение в него по-скоро. Тя ги адаптира, за да събере аудитория, която реално да се интересува от тях. Тоест тя има мисия да предаде японската култура. Да, като него. Да. Добре, интересен гост е имала в София. За съжаление, тя си тръгна. Аз исках да поканя и нея, но тя бързо пътува от България, вероятно някъде друга да прави тези ритуали. Божеството, което се почита с този ритуал, от какво ни защитава? Сухай сареру ками сама ва ано нани кара намотте куреру н деска? Буку но соно фурисато умарета башо но Касуга джинджа тту но ва 今回その武道の日ということで、それは偶然なんですけど、その鹿島神社と鹿島神宮と香取神宮というその日本の武道にすごくつながりのあるその2つ の, その神社の両方の神様が春日神社には祀られてて、でそのまあ春日神社の神様は何から守ってくれるというよりも、そのまあ武道を志している人たちがすごく大切にしている神様なので、そのなんだろう、強くなるだとか、その武道っていうものを極めるっていう意味で、そういうところをそのまあお参りに行く、そういうその神様が春日神社に祀られてて、今回もこうお呼びいただいたという感じですね。でも、в моя роден край、в Касуга Джинджа всъщност се почита също божеството на бойните изкуства, и не толкова да ни предпази от нещо, колкото човек да стане силен, да подобри себе си. И сега също в София, тъй като беше ден на бойните изкуства, да дойдох и аз, но по някаква случайност така се случи. Добре. Уважаеми зрители, вие сте с предаването Пътят на ТВ1. Разговаряме тук с Мисаки Нишимура, културно аташе в посолството на Япония в България, Мията Нобуя и Александър Стоянов за дните на японската култура в България и един специален ритуал, който видяхме тук в София. Интересуваме вие какво успяхте да видите от България? Разходиха ли ви, показаха ли ви нашите интересни храмове? Само в София ли бяхте или посетихте и други места? Благодаря, Никите, но ние умираме може така. Танко, демо, имаме може така. Ама ли не сме така? Не успяха много места да видя. Но кино, Катори Шинто Рю
道場の練習に見学に行って。Но имаха възможността да видя демонстрация на бойното изкуство Катори Шинто Рю. Катори Шинто Рю の人たち、もちろんその Katori Jingu という日本の神社のことをすごく大切にしているので、その稽古の前に神様に挨拶したりとか、そういった道場の中での振る舞いっていうのがすごく日本のことをリスペクトしてくれてるっていうのがすごく印象に残りました。Това, което много ме впечатли в тяхното доджо е, тъй като храмът Катори в Япония е изключително уважаван, е това как те отдадоха почет пред божеството преди да започнат упражнението си. Александър, каква е оценката на японците, които виждат нашите занимания с техните бойни изкуства и въобще с техни традиционни неща? Аз подозирам, че е уважение. Аз не мисля, че нещо други чувства може да подбуди, освен нали, ако човека не е достатъчно зрял. Както японците уважават нашите традиции, аз съм срещал, няма да преувелича, ако кажа стотици японци, които се интересуват от българския бит и култура, музика. Не само от кисело мляко, нали? Защото сме свикнали обикновено, като стане дума за Япония, да казваме, че те страшно много харесват. Конкретно говоря за малко да кажа кисело мляко, за музика, особено гадук и гайдарство. Тук дори беше, може би, един от най-известните японски гайдари Шиньо Оно. Наскоро беше личен приятел на господин Обуя. Както и шевица, български шевици, изключително популярни, главно може би благодарение на госпожа Ирен Ямами, която живее в Токио от много дълги години вече. Жената, която направи картата на България с шевици. Също. Да, тя ни е гостувала. Да, и аз имам удоволствие лично да я познавам, както и български хора. Има специфично няколко човека, които работят, бих казал, ден и нощ ежедневно над популяризирането на българските танци. Господин Широ и господин Йордан Марков от Стара Загора. Аз знае, че в Япония има клубове, които изучават български народни танци, нали? Не бъркам. Да, има. И те редобно идват в България и участват в фестивали тук в България. Да. Какво вие успяхте лично, вие, Александър, да покажете на гост от Япония? Кое беше набелязано в предварителната ви програма задължително да му представите или нямаше такъв момент? В предварителната програма, само първо да спомена, той за втори път в България. Миналата година той случайно дойде октомври месец. Аз случайно се озовах в България, а той случайно беше пък в Германия. И тогава... Се срещнахте случайно тук, не, така ли? Или... Контактувахме докато аз бях тук и аз казах, нека все пак може би да представим нашата идея пред посолството, защото ние търсихме подкрепа в тях, но аз бях със своите предразсъдъци малко срамежлив, че те ще ни подкрепят, но благодарение на госпожица Нишимура тогава осъществихме първата среща и там тръгна. От тогава реално се зароди реално тази идея и благодарение на тази първа среща тя се осъществи. Тогава първото му посещение успяхме да посетим в Копривщица в много лошо време тогава. Валеше дъжд, аз много държах да му покажа възрожденска България реално. Този преломен момент, как ние, който аз много често в моите разговори с японците го сравнявам с периода Мейджи. Реално от едно традиционно общество с едно патриархално, силно патриархално общество, много традиционно религиозно. И този процес на глобализация, на международни контакти, който се извършва. От София най-много му хареса църквата Александър Невски. Той каза, че тя дори той посети три пъти вече, или ако не греша, четири пъти само за този престой тук от няколко дена. Той твърди, че атмосферата вътре е несравнима с нищо друго, което дойде до сега е виждал. Какво е усещането, когато бяхте в Александър Невски?
Александр Невский, Нита Токила, ано донна канджоу га аримашта ка? こう神社と同じでその宗教施設っていうことで、まあ、すぐ興味があるんですけど。Разбира се, също както и шинтоистските храмове, ми беше интересно, тъй като това също е религиозна институция. まあ、やはりそこのブルガリアの人たちがたくさん祈りを捧げてて、で、おそらく今だけじゃなくて、昔からずっとものすごい数の人たちがそこで祈りを捧げてるっていうことで、そこの場所自体がその、まあ、僕ら日本人からするとここに神様がいるんじゃないかなっていう気持ちになりました。てかとは било пространство където не само сега, но и от преди хората отиват там да се молят. И си помислих да не би вътре всъщност да има божество в Александър Невски. Вървим към края на предаването. Искам да попитам госпожица Нишимура. Имате ли вече идея за до година, за следващите празници на японската култура в България, какво ще включите? Ами, често казано, още тече нали, юбилейното издание, да. Така че още не сме да, започнали подготовката, но също до година също ще има да... Няма да се да. Прекъсва тази традиция, тя е толкова... Да, в градове искаме да включим, не само в София, Пловдив, повече градове искаме. Това ще е да. Следващия ми въпрос, ще включите ли още градове, защото сега сте само в най-големите. София, Пловдив, Варна. Варна, Бургас и Берко Търново. Да, и мисля, че в Стара Загора има нещо. Стара Загора също, да. Да, и там имате нещо. Тъй като екипът ни е много малък, по принцип, когато организираме събития от дните, ние трябва местни организации също да ни подкрепят и... И да помагат, и така, при, да помагат да, реализирането на тези събития, да. Но имаме от най-различни места, имаме така подкрепа и също интереси, така че постановляваме и в други градове. Да, до година или да, понататъка да, да осъществим. Понеже проект. Разбрах, че вие сте към края на мандата си, предстои ви да се преместите. Какво ще си отнесете от България в Япония? Не знам къде отивате от тук. Най-вероятно в Япония. Аз сега се до година ще се прибера. Но просто имам много приятни спомени и също тук е на... правих много хубави приятели и познати. И също аз мисля, че гостоприемството на България, мисля, че има нещо общо с Япония. И... Приятните много, спомени. Да, приятните спомени, да. И приятелствата. Добре, същия въпрос и към господин Нобуя. Какво ще отнесете от България в Япония? И България, кара нихон, е кайте, на нио, мотте кайри маска. Судесне. ブルガリアはそのヨーロッパでおみこしをあげてからその、6カ国目になるんですけど。Всъщност България е 6-та европейска държава, в която носим светилището. はい。で、これで、まあ、海外でおみこしをあげるっていうのは15回目になって。で、やっぱりこうブルガリアっていう全然違う場所でもそのおみこしを担ぐ人たちの表情だとかそのおみこしの雰囲気だとかっていうのは日本のお祭りの様子と、まあ、変わらないなと思って。И всъщност като цяло в чужбина е 15-ти път, в който правим нещо подобно, но дори в България израженията на хората всичко изглежда по същия начин, както и в Япония. で、まあ、おみこしを含めた日本の文化っていうのはその若い人たちがだんだんと興味を失ってで残していくのはすごくその難しいところもあるんですが、まあ、でもそのこういった全く違う場所でこんなにたくさんの人たちに喜んでもらって一生懸命に担いでもらう姿を見てもう一度そのおみこしの力っていうものを確認することができて。またその次の世代に
まあ、日本でもこれから一生懸命頑張っていくような勇気をもらいました。И в Япония, въпреки че младите хора са изгубили интерес към този ритуал, виждайки лицата на хората тук, които са нарамили с всички сили светилището, аз за пореден път се убедих в силата на този ритуал и смятам да продължа неговото опазване и занапред в Япония. Аз ви пожелавам успех в това начинание. Много благодаря на всички вас, че бяхте гости на предаването Пътят. Пожелавам ви до година да направите още по-интересна и богата програма за следващото издание на празниците на японската култура в България. И сега за финал на нашия разговор ще кажа на нашите зрители и на вас една японска притча. Притча за самурая. Близо до Токио живеел един велик самурай, който бил вече възрастен и се бил оттеглил, за да обучава младежите. Въпреки възрастта му се носила легендата, че може да разбие всеки съперник. Един ден, един воин, известен с тоталната си липса на скрупули, дошъл при него. Воинът бил прочут с това, че използвал техниката на провокацията. Изчаквал противника му да направи първата крачка, възползвал се от направените грешки и контраатакувал внезапно. Младият и нетърпелив воин никога не бил губил битка. Знаейки репутацията на самурая, бил дошъл, за да го разгроми и да се прослави. Всички ученици протестирали срещу идеята, но старецът приел предизвикателството. Всички излезли на площада и младежът започнал да обижда стария учител. Хвърлял няколко камъка по него, заплюл го в лицето, изкрещял всички възможни обиди, обиждал дори предците му. С часове правил всичко възможно, за да провокира, но старецът останал невъзмутим. При вечер изтощеният и унижен воин се принудил да се оттегли. Огнетени от факта, че учителят им трябвало да изтърпи толкова обиди, учениците му го попитали: «Как можахте да понесете това? Защо не влязохте в двубой, пък макар и да бяхте загубили битката, вместо да ни показвате тази страхливост? Ако някой дойде при теб с подарък и ти не го приемеш, чий е подаръкът?» – попитал учителят. «На този, който го е донесъл», – отговорил един от учениците. «Ами същото важи и за завистта, гнева и обидите. Когато не ги приемеш, продължават да принадлежат на този, който ги носи със себе си». Скъпи приятели, днес предаването Пътят ни гостуваха Мисаки Нишимура, културно аташе в посолството на Япония в България, Мията Нобуя и Александър Стоянов. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ще се видим и следващата седмица по същото време. Останете с програмата на ТВ1.